Добре, давай почва снимката. Започнах. Сега тук трябва да внимаваме. Да влезем. Можеш ли? Идвай, бъде! Добре, да. Влезнахме. Да. Здравейте, хора. Мисля, че влезахме много успешно, както каза Петър и останали сгради с Петя, ако не знаете. Анди по-силно говори. Здравейте, хора. Здравейте в новото видео, трето видео с изоставен, как се каже? Изоставени сгради с Петю. Да. Това е изоставен. Абонирайте се изоставени сгради с Петю. Абонирайте се, хора, за Андрейкин, който работи заедно с изоставени сгради с Петю. Както ми замазал. Нали на Витоша трябваше да бъде чист въздух, а по-тихо е на там. Анди, обърни малко към мене. Хора, това е изоставен хотел на Витоша, казва се хотел Монтана, той ще бъде отбелязан на нашата карта. Малко лесна. И малко за моята публика да снимам това тъмно място. Точно, гледайте какво е. Моята публика ги обича тъмните места. Да продължим. Аз ще ходим и да гледаме горе изобщо. О, да, ще ходим нагоре. Аз да, тук е някакво... О, да, там какво има? Хора, погледнете. Нищо не се гледни. Но тук как? Трябва да бъде като муши някакси. Пода не мъртвете. Като пот. Това място. Де тоците. Де тоците. Токи. Бум. Това са толкова риби. Да. О, Не шит. бачката. Не мисля, че бачката, ама. Ако искаш дъпни тук някоя ръчка. Не. Добре, давай. Да не ми падне за стопен път в бутилката. Но какво е въртове? Добре, тия стаи са светли повечето. Трудно ми е да вярвам, че тия подземни етажи са се ползвали за хотел. Това място. О, шит. Това го маркирам на картата за опасност от срутване. Дева, не стъпвай на картоните. Стъпи директно на цилинта след. Печо. Стъпи. Дева, ойле. Не, така не ми се влиза в подземните етажи. Дева, човек. Бойлена стая. Това е. Това е бурна стая, човек. С много стъклена вата. А каква е тая вент машина там? Чакай, мъгни за малко. Ужас. С тя памуци, Май ще чувам нещо. смес от памуци и стъклена вата. Един стъклена вата. Мъгни, чакай. Ами хаби. Ужасно 43% батерия. Ще ходим ли горе да изследвам, че тук вече не става тъпо? Чакай, идея, това трябва да го снимам. Това е уникално, човек. Хора, думайте се за интересни, наклонено черта, мистериозни, наклонено черта зловещи, наклонено черта и аз вече не знам, изоставени обекти. Тук има стълби. Но преди... Това е! Това пада. Това е пропаст. Я? Това има уникална пропаст. Мен ме става хора по желязото, защото е надясно. Да, по това не е ясно. Няма да слизаме там, нали?
Няма да. Не е нужно. Добре да се махам от тук. Ми ще снимах достатъчно тук особено. Може от някъде друга да познава тази стигне там долу без да слизаме по любофренски начин. Зад стълбите да видим дали има. А какво е това тук? Защото зад стълби съм виждал. Брат, беше. Не, няма нищо. А виж тук бе. Тук. Вода ми е съмнителен принцип, но в тази сграда. Ужасно е съмнителен вода в тази сграда. В това място бе. Нищо не е. Нищо особено. Ужасно са съмнителни по-понравя, ако е надолу. Принципно изследвам сградите отгоре надолу, ама когато първият етаж е на нивото на земята, погледнете хора колко е красиво. После откъде ще излезем? Не ли ме питаш? Да, теб те питам. Тук е по-незаобеща. Тук беше една от опциите ни за влизане. Не бе, ако ме там бе. Не бе, няма да излизаме в градата, излизаме си. Да. Ако има тук, виж. В момента сме в подозрителната част на сградата. Тази, която и по-крива са подозрителни, не стъпва и на този картон. Нищо ли няма отдолу. Добре. Ой, ще ми се. Ами там нещо е горяло. А не просто много светло-отразителната обичка. Да, нищо не е. Че като си казах, че това е жар, щях да припадна, брат. В тая сграда пълна с подозрителен прах на хора. И в Витоша. Да, като е мястото са някакви туалетни изсъче. Какво? Виж какво е това? О, вата е много готино такова. О, Марс. Виждате ли? Вода е ужас. Препоръчвам ви да дойдете на това място. Да, и аз ви препоръчвам. Да, аз ви препоръчвам да дойдете тук, защото прекалено яко, особено подземето е прекалено тъмно. О, маре, това е яко тук. Тук има още стълби за още надолу, ама ние от тук дойдохме и влезнахме и се завъртяхме се едно. Чакай. Това е музика. Това не е с китарата. Кой свири? От тук влезахме. По това място бе. Чакай бе, да видим тук бе. Човек, който просто е дошъл да свири на Витоша. Да, и аз да го снимам. Мислиш ли, че точно не знае, че сме тук? Сигурно ли? Ето погледнете кой е тази стая. Вижте. По-светлите, А какво е това тук? Да, обясня. Има още 100 бяха. О, Марс е много тъмно. Това е било ваната, виж. Тук нещо. Освен кофа за буклук. Така. Ара хоме натам, чакай. Тук няма нищо и половина. Някакви шиши. Няма нищо тук мисля, че бяхме. О, какво това бе? О, what? О, мале, тук ще попадне пода, вижте. Гледай какво е.
Анди! Падат тавана тука! Може да видя, ела, искам я да снимам. Чакай ме, бе. Тука. Владко, това? Ела сме тука, бе. О, мале, какво е това, бе? Добре, се махам от тук. Тук не съм снимал никъде. А какво е това място, бе? Чакай, Латко, бе. Да, това не знам какво е даже. Това е някаква... Тук е много високо, бе, Лат. О, мале. Между другото, този блок има само някакви хотелски стаи тук. Да, тези стаи за нищо не стават. Мисля, че... Анди! Оу! Ела тука за мен. Да, това вече го видяхте тук. Това са някакви разбити стаи. Има още стълби, между другото. Господин Андрей, вие... Ела, бе, тук има вана. Тук има някаква тъпа вана. Бърже, ела. Да снимам тук. Ходим нагоре. Така, господин Андрейкин, вие играли ли сте играта Миночистач? Не. Еми, ето тук може да играем играта Миночистач в реалния живот. Обаче вместо мини не бива да стъпваме на плочката и на картона, под който няма пот. Ти колко снимаш вече? Аре да играем така. Под този картон има ли пот? Има. Така. Хора, на кой тия двата картона да стъпа? Тук има ли пот? Има. Тук и дошли има ли също? Айде да минем. О, лад! И са тези вани, бе. Тук не е. О, лад! О, кое е пода? А, това е. О, лад! О, шит! Какво е на там? О, не. О, маля. Какво е това, бе? Какво е, ла? Я? Целият шиван таван е тук. Ох! Ето тук. What? Това е? Все тя. Дарете един лайк на видео. Да, също така. Това е малко ми се вижда, тази сграда малко разбита. А, не. О, матко, ще се претреба на човек. О, шит, колко високо. Стигнахме до етажа, който Лъчо Швепса ни предупреди да не идваме. Ти тук изобщо снимал ли си? Алекс екипа ни каза тук да не снимаме. Ти изобщо тук. Айде да снимаме тук. Аз ти спря да снимаш. Ти можеш тук да снимаш, принципно. Защото... Швепто, защо ни каза да не снимаш? Сме чил. Погледнете хора. Стаите, какво е станало? What? Боги! Това място е. Да, какво тук? Да. Има това. О, тук гледам колите буквално. О! О, тук няма нищо интересно. Да, това ако пропадне, тук какво правиме? Представи си са... това Петър, представи си това да падне. Какво ще стане сега, ако падне? Да. Не можем да тръгнем просто. Като гледам, тук има някакви бани, миши, някаква разбита баня. Нещо подобно. Не знам какво точно. Ой, Ладко, виж! Какви са те разбити гардероби, бе? Някаква разби гардероби. Тук има... Ела на там да снимам. Ела на там, бе. Там да сме ходи. Оу! Буквално това е. What? И там има нещо отворено. Това там е, не знам. Та има дупка.
Не стъпвай тук, че маши. Може ли да се помуши веднага така реално? Да, бе, ти ще паднеш. Не мисля, че може да се помуши веднага така реално. Това А тук вече просто е слухено. Ох! Да, това нищо не е. Айде да ходим да си направим нашите велики планове и да излизаме. Да, да ходим да си направим. Ти спряй да снимаш. И аз айде довиждане, хора. Мисля, че можете да оставите един лайк за това видео и на мен особено ми хареса това сградата, как беше и как снимахме. И може да оставите един мощен лайк и да видите. Малко повече ентусиазъм, бе, хората ще си помислят, че така на сила.